Лесно запали ми те хормони, мириса на силни феромони. Обещават интересна вечер, кой ще е съблечен? Мисля, че сезонът е виновен, всеки тук от любов е болен. Тази нощ така се очертава. Колко години пееш в България? Колко години пея? Ами, това е много такъв двустранен въпрос. Може би, откакто съм се родила, тъй като майка ми казва, че съм била ужасно плачещо бебе и може би още от тогава съм си наникала или по бебешки, сигурно съм си пяла някакви неща, след което съм учила в музикално училище в България. Широка лъка, точно така. И след това, разбира се, имах късмета и така благословията да попадна в най-добрата българска компания в България, фирма Пайнер. Трудно ли е да се задържиш на върха на поп-фолк? Ами, този въпрос не мога конкретно да отговоря, тъй като аз не съм държала през пътя, през който съм минала, да бъда на върха на всяка цена тук и сега. За мен по-скоро е по-важно да правя хубави песни, да имам почитатели, които да ме слушат и, разбира се, да остана във времето. Мисля, че не са никак малко годините, в които вече професионално се занимавам с музика. 11 години вече съм професионално във фирма Пайнер. Така че, може би, това е по-важното за мене, но за да остане един изпълнител във времето и хората все още да го искат, мисля, че за мен поне най-важните неща това са самодисциплина. При мен е винаги в повече. Постоянна, организирана и, разбира се, да правиш нещата от сърце и душа, за да можеш да показваш песните, които пееш, да достигат по-близко до хората, които ги слушат. Предполагам, че ти действително пееш от душа, защото, доколкото знам, твоята детска мечта е била да бъдеш певица. Ами да, смисъл, аз съм закърмена с музика и колкото и тривиално да звучи, наистина не съм се занимавала с нищо друго, освен с музика. Всъщност аз съм взела таланта от моите баба и дядо. Те са били така на времето музиканти, но самодейци, нали? Не са имали възможността на времето да се развият професионално. Така че аз съм закърмена с музика и въобще не е случайно, че живот ми протича по този начин, че моята професия е музиката. Това е нещо, което ме кара да се чувствам жива, нещо, което обичам може би най-много, нещата, които ме карат да се чувствам щастлива в личен и професионален. Ти си закърмена с музика, но предполагам, че не си била закърмена с поп-фолк музика. Значи поп-фолк излезе много след като аз всъщност започнах да се занимавам. Тоест въпросът ми е с каква музика си закърмена? Естествено, аз съм закърмена с българска музика. Народна музика. Аз съм учила музикално училище с профил народна музика 7 години и след това всъщност започна да пея поп-фолк. Но аз знае, че също пееш и поп. Не, може би поп съвсем малко, разбира се, така в програмата съм се включила разнообразни стил неща, както и в случая в Америка, хората искат да слушат, едни обичат поп-фолк, други обичат народна музика, трети обичат поп, така че съм се опитала програмата ми всъщност, когато излизам навън най-вече, да е разнообразна, за да мога да задоволявам капризите, ако мога така да кажа, на хората, които се слушат да ме чуят и да останат доволни, разбира се. Това действително е важно един певец да бъде ориентиран към потребностите на хората. Ако говорим, нали, за потребности, какви са твоите впечатления за потребностите специално за поп и за поп-фолк? Така в горе-долу в пропорционално отношение и какво е то в България и какво е то за българите извън България? Ами знаеш ли, аз като поп-фолк певица вече професионално мога да дам отговор от тази гледна точка. Смисъл за тук аз така съумявам да смесвам нещата, поп-фолк и народна музика, което може би е някакъв плюс за мене, тъй като хората, които
са излезнали доста години навън от България, от своите близки, от своите родители, има тая голяма носталгия. И в крайна сметка ние сме българи и в случай, че аз пея на българска народна музика, това е един много голям плюс за мене. Кои народни песни? Не със сигурност, а в повечето случаи даже имах и такива моменти тук в Америка на моите участия. Доста хора разплаках, разбира се. Коя народна песен българска най-много ги разплака? Разбира се, излео Делю Хайдутин. Не знам доколко сте запознати, тази песен всъщност ми е подарък от великата Валя Балканска. Песента, която... тя ми е подарена, смисъл такъв... аз я помолих, исках да я изпея. И тя ми каза, думите, които всъщност тя ми каза, бяха: ти пееш страхотно и мисля, че след твоето изпяване ще дадеш един нов живот на тази песен, тъй като всички вече знаем тя, че е една велика певица, но все пак вече на възраст. Аз като по-млад изпълнител и изпълнител, който се среща повече с малото поколение, мисля, че чрез моето изпяване така бих накарала повече хора да се запознаят с българската музика и да не я забравят. Добре, ако говорим за поп-фолк, каква е според тебе формулата за един голям поп-фолк хит? Това е много относително. Смисъл, никога не можеш да кажеш кога дадена песен, докато я правиш, нали ще бъде хит или няма да бъде хит. Има ли случай, когато правиш песен и тя не ти изглежда да е голям хит, а те изведнъж ще превръщат много голям хит? При мен така не се е случило. В смисъл... Тоест, веднага усещаш, че това е хит. Нещата са много комплексни пак и преди всичко, може би някакъв късмет трябва да имаш за тези неща, защото ние работиме не са много композиторите в България, които творят за нас, ние сме много изпълнители. И може би трябва да имаш и така доза късмет в случая, когато правиш ново парче. Разбира се... На какъв период от време може да се роди голям хит? Една година, 2 години, 3? Значи преди години хитовете оставаха по-дълго във времето. Може би, ако се изпее една песен, тя стане хит, периода, в който тя е хитова и така продължена да се слуша, може и година. Докато сега нещата вече са изменени. Моят въпрос беше друг. На какъв период от време се ражда нов хит? Имам предвид, всяка година ли се ражда, на всеки 2 години или колко време трябва да чака? Няма такава прогноза. Как може да кажем през колко време се ражда хит? Пак казвам, това е музика. Това не е примерно 2 по 2, нали, прави 4. В крайна сметка... Няма закономерност. Естествено, всичко си е късмет, всичко си зависи от самия изпълнител и автора, с който се работи. В крайна сметка няма такава прогноза. Всички искаме да пееме хитове и всички искаме да изпееме най-хубавите неща. Аз принципно се боря за хубави песни, пък вече ако стане и хитова песента, разбира се, че това е най-голямото щастие за един изпълнител. Защото в нашата професия не е важно примерно само да изглеждаш добре или само да пееш добре. При нашата професия, особено при поп-фолка, трябва да имаш много много неща, които да са комплексни, за да бъдеш лицето и продукта на едно нещо. На един клип, на една песен, нещата са много. Да, но е факт, че ти изглеждаш много добре. Благодаря. И колко часа ти прекараш в фитнес залата на седмица? Ако трябва да разкажа колко пъти съм ходила тук в Америка, съвсем малко, защото наистина нямах време. Това ми е малко болната тема тук в Америка. Колкото разбрах, си посетила фитнес зала в Америка. Да, ходих вече, може би 3 или 4 пъти ходих, но това е съвсем малко за мене, тъй като аз в България си ходя минимум 3 пъти в седмицата. Може би зато и съм толкова дисциплинирана, защото спорта е дисциплина, здраве, още повече семейство ми. Тоест полагаш много усилия за твоя външен вид? Какво значи полагаш? Аз съм възпитана по този начин. Смисъл, аз се храня от спорта, от тези неща, карат ми да се чувствам добре, така че не ги правя на сила, не ги правя, защото такава ми е професията. Аз мисля, че всяка една жена трябва да изглежда добре, независимо нали я дават по телевизията, независимо нали е известна или не. Всяка жена трябва да изглежда добре, да се грижи за тялото си, за кожата си, всъщност начинът е спорт.
Да, и доколкото знам, ти също се интересуваш от здравословно хранене. Ами да, те нещата са комплексни. Няма как да спортувам и да се тъпча с какво ли не. Какво е здравословно хранене според теб? Може би тук малко така съм не шокирана, но като перфекционист в тези неща, виждам, че тук в Америка хората не се хранят здравословно много. Кое ти направи най-лошо впечатление? Най-лошо? Не, в никакъв случай... По отношение на навиците на хората... Лошо впечатление в никакъв случай, може би 99,9 са повече плюсовете, които съм видяла. За храната. Действително храната в Америка е големи порции, обикновено се дават и не винаги е здравословно. Знаеш ли, сега ако питаме някой американец, той ще каже, нашата храна си е окей, ние сме свикнали. Не, аз питам тебе. Разбира се, аз съм традиционалист, съм си свикнала на българските неща, така че естествено... Не мога да свикна за месец и половина да кажа, харесва ми салата с 5-6 соса или нещо този сорт. Първо, това е вредно, второто не ми е вкусно. Хранят се много бързо тук, доколкото така имам наблюдения. В повечето случаи Макдоналдс, готови храни, пържени неща много. Това е просто темата табу в начина ми на хранене в България. Аз не се храня с пържено, не пия газирано, ям само пиле и риба, въобще Макдоналдс, такива дюнери, въобще не се консумират от мен. Тоест никога не правиш компромис? Ами, това е начин на живот. Какво значи компромис? Това е начин на живот. Аз се чувствам добре по този начин и разбира се, си следвам този ритъм, по който се чувствам добре. А ти имаш син на 14 години и той се занимава с конна езда. Ти одобряваш ли това негово увлечение? Разбира се. Не случайно казах, че цялото семейство сме така спортни натури. Съпруга ми също спортува. Аз спортувам, камо ли детето да не ми спортува. Естествено, това е задължително просто. Това не е много популярен спорт, като че ли в България? Кое не е? Конната езда. Ами, тъй като моя съпруг така в юношеските години също се е занимавал с конна езда и както хората са казали, крушата не пада по-далече от дървото, може би не случайно и любовта му към конете е при него. Да. Той се занимава и с борба, и с различни такива спортни дейности, които всъщност може само да са му плюс. Аз мисля, че едно дете трябва да се възпитава със спорт, защото когато човек спортува, той има дисциплина. Той изгражда характер. Много се радвам, че той за момента поне не ми създава, така да се каже, някакви сериозни ядове, тъй като все пак е вече в тинейджърска възраст, почти вече 14 години, 7 клас е. Слава на Бога, имам едно прекрасно и добро дете за момента. Ти се отличаваш от твоите колежки с това, че имаш дълъг брак. Това добре ли или не е добре за твоят имидж? Аз мисля, че що ми е изключение, значи е плюс. Аз винаги съм следвала максимумата, че трябва да съм различна от другите и не обичам да правя това, което другите правят. Разбира се, това е божа работа. Ако трябва да отговоря наистина сериозно, за да се занимаваш с музика и в този бранш, в който съм аз, наистина трябва да си попаднал на човека. Слава на Бога. Как ти успя да попаднеш на него? Любов от пръв поглед? Ами знаеш, пак ти казвам, всичко е съдба, всичко е божа работа. Ние ти вярваш в съдбата? Вярвам, да, защото аз съм учила 7 години музикално училище, той е от моя роден град, ние сме комшии, живеем на 500 метра едната другата къща, което, нали, като тинейджърка си казах, аз никога няма да имам приятел или гадже от Съединение, а аз останах в махалата. Не е ли съдба това? И така, слава на Бога, разбира се, ти също знаеш, в едно семейство трябва да има и компромиси, защото ако няма компромиси, няма как да просъществува дълго един брак. Още повече с моя начин на живота, с това, че аз съм популярна, много хора ме харесват, имам много почитатели, много ухажори и така нататък, но мисля, че в едно семейство, в една връзка, преди всичко трябва да има доверие, уважение към човека до тебе и мисля, че аз в негово лице го намирам. Слава на Бога. А как се отнасят твоите почитатели към твоят личен живот? Ами, ако трябва да съм директна, аз не обичам да говоря много за личния си живот. По-скоро мисля, че моите почитатели трябва да се интересуват повече от това, което правя, защото те са ми почитатели не за това, че примерно аз имам мъж и дете, а те са ми почитатели заради музиката, която правя за тях. Да, но това, че ти изглеждаш секси на сцената, сигурно
създава почва за различни интриги, за различни слухове? Няма как да няма слухове. Те за обикновените хора пускат слухове, камо ли за популярните, нали, личности. А ти как се отнасяш по принцип? Чувала съм какви ли не неща за мене, писали са какви ли не неща за мен в България. Разбира се, благодаря на семейството ми, на хората, които всъщност ме познават достатъчно добре, за да вярват на някакви небивалици и да се тормозиме от някакви такива неща. Напротив, повечето случаи си четем заедно вестниците и се смееме. Тоест няма случаи, когато Начивяла съм ги вече тези неща. Няма случаи, когато да си била засегната от някаква публикация? Може би имало и моменти в годините, когато примерно така съм се притеснявала, обиждала съм се, но в крайна сметка съм си казвала и поне на този етап казвам, лоша реклама няма. Каквато и да е тя. Ние сме далече от България и отдавна сме я напуснали, но има информация, че жълтите медии в България са доста силни и доста четени. За съжаление, да. Като че ли българина обича така винаги да има някаква пикантерия, винаги да има някаква интрига, но което ми направи впечатление, че българинът тук също не се е променил. Това, което не ми хареса. Разбира се, в това отношение? Точно в това отношение. Срещнах много свясни хора, много хубави хора тук в Америка, но срещнах и такива, които не очаквах да срещна. В смисъл такъв, някои хора наистина не са се променили, българина не се е променил. Нагласата ми, когато пътувах за Америка, беше, че българина вече е станал полуамериканец, така да го кажа. С друго съзнание. Да, но имах наблюдение върху такива българи, които са си останали типичните българи, които са си в България. Това, което не ми хареса. Хората интересуват се от съседа, какво се случва в неговия дом, интересуват се кой с кого е легнал, напряко казано, кой с кого се е прибрал. Ако такива жълти неща. Да, не очаквах да срещна такива хора тук, но явно българина си е българин. Където и да е той. Как премина твоето турне в Америка? Как премина турнето ми? Турнето може би ще остане за мене завинаги в душата ми, в сърцето ми и не случайно. Няколко дни съм малко така и много се радвам, че се прибирам и същото време има вече някаква носталгия, че си отивам от тук. Вече? Да. Защото преживях много хубави моменти. Тук срещнах се с много хора, много българи, много нови запознанства. Страхотно си изкарах. Турнето имаше успех, което е факт. 13 концерта, никак не са малко. Доста места обиколих, с доста хора се срещнах. 13 концерта, а колко града посети? Колко града сега не мога в момента да отговоря. Няколко. Може би са около 10, да кажем. 10 или 9 или 10. Ако трябва да ги сравниш, кой град ти направи най-силно впечатление? Веднага мога да отговоря. Навсякъде хората ме посрещаха относно организаторите. Всеки един организатор се стараеше нищо да не ми липсва, да ни покаже забележителности, така да остават, нали, да остават в нас хубави впечатления. Естествено, разбира се. Но може би ми хареса най-много Чикаго. А защо? Един величествен град, който е наистина уникален, с тези небостъргачи. Даунтаун ти хареса Чикаго? Ужасно много ми хареса наистина. Искам да ти кажа, че първият ден, в който влезнахме в даунтаун, наистина гледам и не вярвам на очите си. Не знам, може би вече за хората, които живеят тук, си каза какво толкова, нали? Вече свикваш, може би, с тези неща, но наистина е много величествено и това, което само съм го гледала по филмите. Разбира се, хареса ми много в Лас Вегас, в Феникс, в Флорида. Аз съм си човек, който хареса така по-топлите места, може би за това и екзотиката, разбира се, и за това може би така... Екзотична природа. Да, екзотична природа. Имам вече много нови приятели, които така поддържаме връзка през цялото мое турне. Много се радвам, че организаторите така и до ден днешен се чувам с тях, защото за мен не е важно само да отида на определено място да пея, да си взема парите. По-скоро наистина се опитвам да оставя навсякъде следа след себе си и мисля, че успях да го направя, защото до ден днешен така
като за последно се чуваме и с хората от Сиатъл, моите организатори, и от Флорида, и почти от всички места, където съм била. Поддържаш ли връзка с твои фенове? Как поддържаш обратна връзка с тях? Най-лесният и най-достъпният начин, разбира се, е Фейсбук. Има своя фен страница? Да, имам Татяна Official, е официалната ми страница, и имам мой личен профил. И по този начин контактувам с моите почитатели, въобще целия свят. Намираш достатъчно време за да... Не винаги, разбира се, мога да отговарям, но така... И не случайно тук, специално за българската публика, се опитвах да ги направя по-близко до себе си, като нон-стоп правих клипчета от местата, където съм, и от концертите ми, и от местата, в които се разхождам и виждам. Те са поствани на твоята фейсбук страница? Да, поствах клипчета, много снимки, и много често, примерно, моите български фенови ми пишеха и ми казват: Леле, събуждам се с тебе. Включвам компютъра и отварям твоята страница и живяваме турнето заедно с тебе. Защото това е на уважение към почитателите ми и към хората, които ме харесват. Опитвах се така по някакъв начин да бъдат по-близко до мен и да изживеят това всъщност, което аз съм изживяла през този месец и половина тук. Предполагам, че след това успешно турне почитателите на твоята фейсбук страница ще се увеличат? Ще се радвам, разбира се. Ще се радвам. Те никак не са малко, но разбира се, това е страницата, която всъщност всички, които ме харесват, че даже които не ме харесват, влизат там, за да ме разглеждат. И така. Имаш ли уеб страница? Не, имам сайт, който се поддържа от мой почитател. Наистина нямам много време, в което да отделям за тези неща, и пък благодаря на най-верните си фенове в България, които страшно много ми помагат. За официалната ми страница, за сайта, който беше изготвен специално за мене, и там се публикува всичко, което се случва около моите песни, около моите концерти, въобще всичко, което е свързано с професионалната ми кариера. Ти пътуваш утре обратно за България. Какво искаш да кажеш на твоите фенове ден преди твоето заминаване? На моите фенове тук в Америка? И в Америка, най-вече в Америка, защото ние сме все пак медиа ориентирана преди всичко за българите. Аз вече съм го казала, понеже вече го изписах в официалната си страница, но и тук от вашата камера, от вашето предаване, разбира се, ще се повторя. Благодаря на всички почитатели, на всички българи, с които бяхме заедно през този месец и половина. Накарахте ме да се чувствам наистина много, много хубаво, и всичките тези срещи с вас ще останат незабравими. Аз се надявам наистина концертите, в които сме били заедно, да остават така един хубав спомен от това, което са преживяли заедно с мен. Пожелавам им да са живи и здрави, пожелавам им така... Разбира се, знам, че тук е по-добре, няма какво да си говорим, тук начин на живота и реализацията за българина в момента е по-добре като начин на живот, но да не забравят най-важното, че са българи, да се гордеят с това, че са българи. И когато имат възможност, те винаги са добре дошли в нашата родина България. Бихте ли казали няколко думи за главният координатор и организатор на вашето американско турне? Любимият ми организатор от Америка. Иван, кой не го знае. Какво да кажа? В смисъл, каквото и да кажеш... Иван кой? Иван е много често срещано име. Иван Загоров. Аз мисля, че като кажеш Иван, и вече всички го знаят Иван в Чикаго. И не само в Чикаго. Той е оставил дълбока следа в цяла Америка, доколкото знам. А на мене ми е най-любимият организатор, с който се шегувахме през цялото турне. Какво да кажа? Смисъл... Ако го сравняваш с другите организатори, с които си работила... Той ми е най-любимия. С какво се отличава това? Тук нещата са много различни, защото когато пътувам навън, в Турция, в Белгия, в Англия, аз съм за много кратък период от време, примерно за 2 дни, 3 дни най-много. С Иван бяхме месец и половина, което никак не е малко, и мисля, че
Не предизвикателство, просто ние в един момент станахме като едно семейство. Ние лягаме заедно, всички не в едно легло, разбира се, тъй като живеехме заедно. Закусвахме заедно, кафето си пиеме заедно. Някак си успяхме, мисля, да се опознаеме като хора, най-вече като хора, а вече като организатор мисля, че си свърши перфектно работата, защото не случайно турнето имаше голям успех. И мисля, че за Америка е много важен човека, който те представлява, който ти организира нещата. Ако човека си свършва добре работата, значи изпълнителят ще се представи добре и той ще има успех. Това е много важно. В лицето на Иван мога да кажа 6+. Тоест, ако някой в България търси организатор на своето турне в Америка, Иван е подходящ човек. Ами сега да ни звучи тривиално като реклама, но това си е факт. Няма какво да говорим. Просто аз съм много директен човек и не бих спестила нищо. И минуси, и плюсове. Да, това го разбрах по време на интервюто. Ти каза някои неща, които малко нечакано за мен, но ти каза някои критични неща, което за мен е... Трябва да говоря, че съм много директна, да. И обективна. И мисля, че човек наистина трябва да бъде директен и обективен в въпросите, които му се задават. Аз се радвам, че така завърши твоето турне с един, де-факто, хепи ендинг. Искам да кажа, че много хора вече ще ми липсват от утре. Но това е, живота продължава. Значи, твоето турне в Америка завършва с хепи ендинг за организаторът Иван Загоров. Аз ще се разплача с малко. Това е малко игра на думи, защото знаеш какво значи хепи ендинг също? Малко ще обясни. Виж, аз разръвах.